Всички хора имат цели, но повечето работят за чужди. Преди 20 години статистиката в щатите е била следната. На 25 години 500 млади хора започват своята професионална кариера. На 65 един от тях е станал милионер. 24 са заможни. 25 трябва да продължат да работят. 180 са починали и останалите 270 са зависими от други хора. Какво избирам? Чакам ли? Какво чакам? Причината за тази статистика е, че повечето хора нямат отговор на три прости въпроса. Кой съм аз? Защо съм? Какво искам от живота? Хората или нямат отговор, или имат добре прикрита липса на отговор. При това, ако отговориш само на третия въпрос, резултатите са временни. Какво ще получиш е награда за това, което си дал. Дори парите са квитанция за благодарност. Всъщност, накрая всеки получава точно това, което е заслужил. Но само успелите го признават. Симулирам ли щастие? От кого зависи? Кой раздава успеха? Всеки сам създава своята идентичност, която включва неговите мисия, визия, основни житейски цели, принципи и ценности. Как ще живея, ако ми остават 6 месеца живот? Целите реализират нашите ценности, създават вътрешна мотивация, стават критерии за оценка на действията. Те са източник на сигурност и сила. Какво ще направя днес, ако знам, че няма да се проваля? Не всичко зависи от мен, но 100% зависи от мен как ще реагирам на нещата, които не зависят от мен. Какво искам за децата си? Кой избира вместо мен? В какво вярвам? Хората не си поставят цели, защото не мислят, че е важно. Или не знаят как се прави. Те искат всичко сега и веднага. Нямат търпение, мързи ги. Нямат време за това. Притеснението идва от съмнението какво ще стане, ако не ги постигнат. Ами ако ги постигнат? Страхуват се да не се откажат. Не вярват, че могат и заслужават. Не вярват, че въобще зависи от тях. Ами ако ги помислят за луди? Вярвам или се страхувам? Мечтая ли? Къде са ми мечтите? Шаблонът? Част ли съм от него? Не искам ли да избягам? Работещата цел е конкретна и написана. Хармонизирана с ценностите и другите цели, определена във времето, мащабна и най-вече предизвикателна, защото по-големите цели мобилизират по-голям ресурс. Къде ще бъда след 20 години? Ако всички решения са добри, кое е моето? От какво се страхувам най-много? Знам ли как? И какво сега? Изгледах това клипче. Алтернатива 1. Супер! Някога и аз трябва да си поставя цели. Алтернатива 2. Започвам да формулирам и реализирам своите цели. Алтернатива 3. Не знам как и търся помощ. По-важно е да си поставиш целите. А отговорите как ще ги постигнеш идват после.
Добре, има един много съществен въпрос. Вярваш ли, че заслужаваш да бъдеш успешен и щастлив? Повечето хора не вярват. Седи въпроса, защо аз? Отговор на този въпрос всеки трябва за себе си да намери. Моя личен отговор е, а кой друг, ако не аз? Сулю. Кой да кара хубавите коли и да живее в хубавите къщи? Пулю. Кой да дава модел на следващите поколения, на децата, които идват след нас? Сулю. Моралните, успешните, създаващите ценности хора или Сулю.